Човек е по-малко себе си и когато говори от своя име. Дай му маска и той ще ти каже истината. Много впечатлена. Тръгваме сега от убийца да се носи. Честно да ти кажа, не мога вече да се нося сам в този свят и да бърга, да се чудя всеки ден с наведена глава. Как ще се развие за мен в бъдеще? Ще има ли изобщо да видя пак море? Така е, сега е, това е. Не мога да ти кажа бе това, ма то се знае, ще успея, ще намеря аз начин да те видя и всичко да това го правя. Това е инициатива. Как и гост, успях да се добавя. До тук не знам, обаче ще ги дера яко да ти кажа всичките сцени, ще ги правя да аз не ги се задавам ни проблеми. Мога всичко, което пожелая, от душа го правя това и няма да си правя. Видял съм, падал съм, ставал съм и какво ли не. Друго какво да ти кажа, бе брате, кос бира, кой ще има мен прибира. Чуте тая песен и това на мен не стига. Така, ето ме сега. Тук да пред тебе аз стоя с непопарена глава и хапчета ме пие. По цял ден се чудя как кой ще ги бие. Да, наред, това е моя ред. Няма да ти кажа, чувствам се аз ракет на тази земя да ходя е така. Като знам, че в мен е това, този талант, да, чувствам се гигант и всичко, което аз го правя няма план. Импровизирам, не цитирам, нищо в душата си не мога, аз не се подбирам, разбираш ли ме ти, всеки ден, да, не ме боли. Къде ли не лежа, какво да ти кажа, в очите повече не мога да държа. Аз това прах, искам и казвам, че всичко го разтрах. Едва моцелях, така чуйме сега, сам срещу света. Да, изправям се с дигната глава и всичко, което правя, го правя от душа. Никой мен не ме спира, не е бавам, да това. Така, искам да се знам, искам да полуда, бате няма да се трая. Каквото стакаме това, ще си го оправя. Грам не ме бе, кой ще ми дава на мен лайк или хейт. Да го духа всеки скапан стейк. Така, може малко да, грубо да звучи, но от цезура няма. Така, казвам се келеш. Третото значение е не леш, ами не ук човек, не опитен. Обаче всичко, което го правя, да, уличен към мен, също бил съм и те. Всички тези схеми ги правя, мани, вей. Никой мене гам не може да ме цака, защото всичко, което аз ги правя, идвам от атака, да, много неща. Аз видях, както казах вече, да, стихате главата си, аз ходя.